случи с... Да, те време нека да почваме, че играем 2 битки 3. Може да спрем тук. О, той е преди малко го нямаше. Нека да поиграем малко с Лудия доктор. Също шоу демон. Да видим кой по-силен сега. 12 на 100. Дали го ти? Няма. Трябва да пробвам късмета си на 17. Ще пробвам 20 на 100. 20 на 100. Да видим дали го теля. Да! По невероятен начин го оцелих. Сега трябва да е 22. Ще пробвам кетчат за 23. $22 хедшот. Още един път. Още един хедшот. Тази път 24. $23 давам този път на 100. Finish him. Да те видим, дядо. Сега трябва да 24. Она 24. Да. Вот его на скелет. Стихна Макс. Иха 3 форси. Сега ще взема нов герой. Последния герой. И да прехвърляме се да просипва или пък... Да, ще издрете, че ви изглежда, че спечелихме някой, да видим, че сме се спечелили последното геройче. Да го пробваме в битка. Ня. За какво не да се бираме, като имаме вече последния герой? Ще бъде 16 на 100. Да виж го те... Как го целих? Като той се е забил, се е закопчил в него, че не го пуска. Баба от качалката полудял страх. 20 на 100. О, 19 на 100 ще пробвам да хедшот. Десните ли ще му цели? Трябва сега 22. Ще дам този път ще направим 19 на 100. Виж го теля. Оцели го да направи хедшот. Сега трябва да е 21. Да, бил съм се срещу пожарникара един път. 21 на 100. Да видим дали го теля. Хедшот. С 2 котен за главата, които 20. Дам 22 този път, да видим дали ще ми провали късмета. 22 на 100. Няма стане. Бях прав. Все пак губи последния герой. Барбе. Какво? Опозвам. Какво? Само за един път било. Мисля да игра с доктора. Рон магиосника срещу Джим магио срещу Джим полуделя доктор. Ще пробвам 17. Трябва се 18 да. 18 на 100, държи го. 17 на 100 също. Сега ако мога цели съм свършен. Те чакай направо. Ставай с париса. Ще го кирам. 17 на 100, държи го. Трябва да е 16, сега ако мога цели, ама сега ще мога цели. Няма да издам парите.
Не искам, защото се събирам за нещо, което е важно за мен. Аз се събирам за българина. Так. You lose. Добре, ще играем с Инджи китайца. И да намерим Инджи китайца. Ще намерим Инджи китайца. Инджи китайца. Не ми кажете, че Инджи китайца го няма. Инджи китайца, Инджи... Ето го. Какво? Явно е било само за временна игра. Да, ти го да играеш времен. Нека да играем с брадвара. Арнолд. Срещу Рокера. 17 на 100. Не, ще пробвам 15. Охо. Не. 15 на 100, дали ще го целя, дали ще го направя? Хедшот! С брадвара му направихме хедшот. Едва се изправи и браното му направо е направила пространствено поле. Толкова малко ми изгиби. Ще пробвам 19 на 100. Не се получи. Се шматери в главата. Хедшот! А не, хаби по-малко. Дам 18 на 100. Не, бог, трябва да е 17. На 100 висше, как ще трябва. Ще загубя. Просто все живота си. Финиш. Ужас. Да, наистина, провалих се доста. И това мисля да е клипа за днес. Загубихме от големия Рокер, който ни уби с неговата магическа китара. И чао!